трибуната на парламента. Близо 24 часа по-късно след спечаването, атмосферата като че ли дори още настроението още по-приповдигнато, така ли е? Успяхте ли да мигнете поне за малко тази вечер? Не се спала. За първи път проливам сълзи. Може да пролея сълзи, това никога не е било. Това ли е най-голямата радост, която мога да ви донеса по момчета? Най-добрата радост е сълзите от радост. Въпреки че сега още сме под влиянието на еуфория, какво да очакваме в бъдеще от Локомотив? Още по-големи успехи, да се развие, да развие този двор, успехи в Европа? Тайна, вече тайна. Добре, благодаря.